Игра Майнкрафт, да, Майнкрафт. Някой ще си пусне ли бъни скин за малко? Аз съм с бъни. Добре. Забравя ли? 3, 2, 3, 2, 1. Ето. 3, 2. Чакай. Хей. Как си? Ами, добре. Ох, не мога повече. Какво съм? Искам да ти кажа нещо. Какво? Аз... Йоко ти си претървала и си извикала: тя те харесва! Тя те харесва! Наистина ли? Да! Ами... Аз. Чакай, Бъри, стой. Добре ли си? Бъри! Не го чупе. Моля те. Аз съм, моля те. Не. Защо? Ти не ме ли харесваш? Това сигурно значи... Харесвам го, ама не искам повече. Има и други неща, които харесвам. Стига бе, няма достатъчно. Не харесваш. Никой не харесвам, освен тебе. Тогава какъв ти е проблема? Не искам някой да не харесвам някой. Какъв ти е проблема, чара? Какво? Но не ме харесваш. Да, ма... Май не е така. Добре. Не. Аз те... Пич, просто трябваше да й кажеш. Не ме следвай. Моля те! Махни се. Добре. Да, изборът си е твой. Чика. Дай, моля те. Ако не ме харесваш, просто ми кажи. Харесва те. Нима истина. Нищо да чуй, нищо да съм чула, нищо. Лека нощ. Просто... Аз съм гледала тайно. Сега съм гледала тайно. Аз също те харесвам. Тогава какъв ти е проблемът? Искам... Трябваше да остана с Фокси. Не. Чакай, държава се... Не дей, казвам ти. Не дей. Моля те, не дей. Къде е Фокси? Аз съм бял скрит. Моля те, не дей. Чакайте, трябва да се сме скина. Съм се казали още къде е. Не, той харесва ли ме още? Даде. Изказал Фокси, къде си? Казваш сега Фокси. Коя си? Не, да. Фокси? Ти къде си? Ето ме тук. Те видя. Аз... Не трябваше да го казвам това, аз не го мислих. Вън е. Махни се, моля те. Защо? Ти. Аз дам. Тогава се махни. Почни. Тогава. Имате Фокси, искам пак да се накачате. Добре. Върна си. Не мога заради Менгъл. Направи ли го тя? Тя ще го направи. Разбирам. Преди се... Не ме е седна. Не, де. Не е важно. Не ти се сърди, спокойно. Добре, значи може да остана малко. Само приятели, не? Може, приятели. Добре, но искам малко да остана по сами. Да? Добре, да чух всичко. Не, остани с него. Моля те. Ами, а ти?
Пробвай се. Той ми е казал, че те харесва. Добре да е, но няма се се скина на Фреди, няма се го сменя, ножки не бял така. Добре. Ще не ми се изключа, сменя скина. Не ми се... Менгъл, какво правиш? Мога ли да стоя при вас, ако не ви преча? О, не! Има предвид. Да. Добре. Фокси, Не искам. моля те, сдобрихме се. Моля те! Не. Какво му става? Не знам, понякога е много странно. Как мислиш? Фокси! Фокси, моля те, отвори вратата! Хайде, дей! Отвори! Тогава ние отваряме. Отвори ме! Глупости. Отвори ме! Чакай. Не ви преча. Не ми пречи! Не. Яко чакай. Но аз няма къде да седя. Моля! Фокси, моля те! Няма ли да стоиш на сцената? Ще си имаш приятели. Но аз съм... Ето ти ги там. Но... Фокси! Искам да остана сам. Ми не е тази пицария. Не! Чика, не дей! Не дей, Чика, моля те! Чика! Просто съм ужасен. Пример, не. Не де. Фокси, моля те, сдобрете се с Чика! Не искам повече да влизаш. Вече не искам да сме си гаджета. Моля? Искам с теб. Добре. Защо? Защото вече няма да имам гаджета. Защо? Така. Просто не ми е наистина в пицарията. Не е вярно. Не, вярно е. Може да ми вземеш кабинката. Първо, защо всички е така? Всички са тъжни. Що? Не е честно. Моля ви, бъдете... Да, и аз искам така. Не бе, аз съм бял стъмно, защото съм бял тъжен, че отидала някъде. Но не разбрали, Чика не те харесва. Тя харесва Бъни. От бойката. От единицата, но ти се От държиш единицата. различно. Ето ги оригиналните им скинове. Уоу. Фокси, моля те. Не, Фокси, моля те, искам да ти кажа нещо. Искам да ти кажа нещо, моля те, Фокси. И на мен, обаче те изглеждат отвратително. Я? Не ти не изглеждам ужасно. как така? Къде изглеждаш? Как изглежда ужасно. Ето виж оригиналния скин, оригинален на Бъни. И ти ли ще си? И ако откъде се качваха от снимките? Моля. Ела от снимките как се качва? Ето тук може би, не знам. Сигурно. Фокси е много странен. Менгъл също. Яде. Имаше нещо на мене, където можеше да се инсталира, ама... Чакай. 6402 Minecraft Skin Editor. Minecraft Skin на 2. Чакай YouTube. Не. Какво правиш тук, Фокси? Мега. Какво правиш тук? Искам да ти кажа нещо. Трябва да говоря. Какво? Седата съм пица. Аз те харесвам. Аз не искам. Фокси, моля те. Не. Ти повече не искаш да носи с мен. Като те видях първо в тази пицария, аз знаех, че те харесвам. Знаех си, че аз те харесах. Ти си ме чел там. Аз знаех, че ме харесваш. Но сега щом не искаш, добре.
Май наистина ми е място в пицарията. Даже наистина ги... Чика, не потви, успокой се. Ох, защо всички са... Искам с чика да й кажа нещо. Трябва вече не си намам. Трябва вече не излезе. Минго. Не искам да говоря с теб, що не искам да говоря. За мен никой не ме харесва. Знам, че си там, Фокси. Не, чакай. Чакай. Ако искаш да бъдеш гаджето с Чика и Добре. Харесвам ми двете. знам. Ама не мога да реша с крънца. Моля те. Аз казах на Тика да бъда с теб. Аз не искам. Аз искам да съм с двете, ама не мога. Нямам. Трябва да тук, ама не искам да излизам вече. Аз казах на Чика да бъде с теб. Защото тя беше сама. И много искаше гадже. И затова тя го поиска. От мен. Аз искам да че не е тук. Аз се уредих. Но, ако не си тъжен, Аз съм много тъжен. Никой не ме харесва. не си оплескал абсолютно нищо. Можем да започнем от начало. Добре, ама... С празна ръка ли си? Да. Изхвърли си го някъде. Изхвърлям си неща. Всъщност... Ти пак си на мокрото. Не, то не е мокро. Виж какво е сухо. Не, много е сухо. Виж под тебе. Дебели са ми дънки. Това са ми дебели много. Значи... Добре, на всички чао, защото няма време. Следващия клип, до следващия!